Любовко казвам и страхотни геймери, които питат тези дроби. Здравей, приятели! Какво ще кажете за днеско купитие в Mega Mall за Counter-Strike? Добре, колко време играете тази страхотна игра? Сериозно? И какво ще кажете за всички фенове на гейминга, които обичат тъкат CSGO? Кой искате да поздравите? Грим! Да, живи и здрави, продължавайте. Поздравявам и вас, продължавайте да играете. Който съм аз, съм Данан Силов. Човек, който обича гейминга, обича и показва спелната България и също време скъпя. Всички хора, които обичате гейминга и които играят игри с много редно, продължавайте. Супер мега дълната да се, там ще видите. Айде! И успех! Айде! О, да!